Емил. За доволен стомах. Писна ти да скучаеш, да те изненадва задръстването, да се чудиш кога е сериала. Писна ти да търпиш болката в краката, да не знаеш резултата. И ти писна да ти говорят за най-известния актьор, който си пропуснал. Не се ядосвай. Има вестник Телеграф. За удоволствието да имаш всичко в един уред, избери мултифункционален тример Philips серия 7000 от Зора. Създай своята индивидуалност с 13-те приставки за оформяне на лицето, косата и тялото. Вземи го само за 99 лева. Търси в Зора и на zora.bg от 24 до 13 юни. Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2024. Музиката те кара да си тук. Очакваме теб и твоите приятели в Пазарджик, парк Острова на 8 юни от 18 часа. Забавленията започват още от 16 часа. Подкрепата на Rise Up. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни.